Кристиян отказва да се усмихне? Защо Кристиян отказва да се усмихне? Защото, както всяко нормално момче, той мечтае. Но, както му се струва на него, днес той мечтае за нещо невъзможно. За какво мечтае Кристиян? За костюм. За обувки. За хубав бал. Въпросът е в това, че Кристиян е дете, израснало в институции, без родителски грижи. Той няма нормално семейство. Той няма никакво. И най-елементарните неща за нас, за него, са въпрос на лукс. Но той не знае, че неговото семейство всъщност сме ние, всички хора, с добри и щедри сърца. Да помогнем на Кристиян да се усмихне. Ако всеки от нас подари колкото може, можем да подарим всички заедно един незабравим първи бал. За помощ и дарения последвайте линка.